Имаме мисия да превърнем това място в дом. Създаването на цивилизация на Марс е най-великото приключение в историята. Но тук... Всичко може да се обърка. Нищо. Опасно е. Дори в представите ти. 6. Враждебен е. 5. Не върви по план. 4. Пожар! 3. 2. 1. Марс. Световно телевизионно събитие. В неделя от 20:55 по National Geographic.